искаме да отличим едно момченце, което ни изуми. То ни възпламени и всички пяхме заедно с него. Жълтата рокля. Точно така ти си. За най-малък участник Яман Бекиров. Ти си от Търговище. И твоят ръководител е Деси Станкова. Аплодисменти за Деси Станкова! Имаш още една награда. И тя е мини откритие на журито за този прекрасен конкурс. Аплодисменти! Заповядай. Ела тук. Ела сега тук. На 3-4 се покланяме. 3-4. Изключителен си! Може би едно от най-ярките изпълнения за всички нас, защото ти си най-малък. Така че от тук нататък все нагоре ти пожелаваме. Браво! Тук стой при нас. Тук стой. Ела тук. Добре. И така, започваме втора група за отлично представяне Дебора